Как си тегли нещо с 0 байта за секунда, лад? Изруд нещо аз. Молете се! А, тегли се! Харей! Здравейте, аз съм Shadowhex, с мен е Физенцето и както виждате днес Hello. Играем CSGO и малко ще се позабавляваме. Той ще кажа тъжък CSGO, майка! Да започваме! Един въпрос, от кога не си играл Counter-Strike? Вчера разцъках, загубих и това ми беше, иначе не съм играл от месеци. Може би от миналата година учебно време. Играем 2v2, аз и Физенцето сме в тимче. Ще ги пръснем като кокошки. Като малки яренца. Добре, играем на Short Dust. Това трябваше да бъде хейджот, как ми паузира играта точно тогава. Изрод нещастен. Ай сега, ще ги битнем. Аз съм с бомбата. Да. Давай, сали и усалари, не шипдуха я. Отиваме да зривим джимията. О, давай, прикривам. Аз казвам, че плентвам. Убиха ме. Зад кашона е, майка. Кой кашон? Зад кашона е, давай. Прави това, бе, късете. Това нещо е хвърна прилича. Ай, някой казвам в клип. Абе, защо? Ми не мезираш играта. What? Играта те мрази. Физето спи! Събуди се! Не, в момента ми стои на бомбата. Не! А? I'm dying! Айде, загине. Спокоен, спокоен, спокоен. Братко мой. Спокоен съм, къде си. Добре, тактиката е следната. Отивай, отиваш да привличаш внимание, аз ще го издебна в гръб. Чакайте, къде си? Леко, тихичко, тихичко. Привличай внимание, привличай, зад него съм. А, филд! Атака! Добре, убив го. I'm going to die. Не, давай едно в едно, си правиш го. На 12 кръв ще го направя с пистолет. Чувам го. Проблемът, че не знам къде. Ясно. Нож! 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 Не, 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 няма да рискувам. Уху! Горе! Горе, горе, горе! О, издарвам се. Да, тежко се издаря, ми се стро. Не го видях от тъпя дим! Човек. Така, готов съм. Четири кръва съм, братко мой! Добре. Идвам! Браво е! Найс! Найс так. Господине, вие ме керите тежко. Пащ! Привлечи внимание. Къде? Метне тоя малко топе, човек. Тихо. И коя другата мисля, че е би. Да, там са едмомата. Да. Ясно. 40 секунди, проблем, че не знам къде са. Ето, изрод. Един по-малко. Откини му глобицата. Ха-ха! Пой ми гранатата! Бум, бич! Чакай да не ни заправят капанче. Опа! Дабъл! Господи, да какво направихте вие? Вие откинахте две глави тежковица. Ай, сейм бота! Тия ми репортът! Ужас! Човек. Не! Браво е! Как се играе веднъж? Майстор на CS да ви покажи как се играе играта. No more бомбаджи. Кой е як пистолет? Помня времената, в които може да се слага заглушител. О, той си още може. Да. Амес? Айде. Да, видях. Ах, на 50 кръв е, браво. Виждаме ги. Бум. Не може да му откина двойна глава. Аха, фак е друг път, разхожда се тук като пуйка! Айде бе! Изрод нещастен! Май преди можеш да си купуваш по толкова гранати. Бум! Той е малко глупал на хас. И аз! Я влязоха навътре! Изе! Добре, това беше бати яки асист. Отсайд някъде. Той ме... Чай, тихо, искам нож! Стой, Физе! Умри бе! Давай! Не мога, той избега. Бейт! Той избяга. Клик, бейт! Ми се струва. Уху! GG. Пичайте ми даде бомба. Първа победа. Найс. О, аз взех даже и кейсче. Удрепахме ги.